номер 9, дами и господа, Николета Стоянова. Номер 10, Яница Янкова. Госпожи и господа, това бяха участничките в конкурса Miss Grand Prix. Цвети. Преди обаче да изпратим момичетата, представител на нашата жури, господин Румънеца, аплодисменти, иска да зададе въпрос. Аплодисменти за Румънеца! Заповядай микрофона. Аз се потръгвам да задам въпрос, стане страшно. Чакай, само ще се кача на сцената. Ела при мене да ги видиш отблизо. Все при тебе няма да дойде. Си ходят, аз си имам. Значи, журито единодушно реши, това е извън цялата работа, заповеда една импровизирана розичка. Аплодисменти! Тя печели мис по водка. Сега, ако си искаш микрофона, няма да ти го дам. Колечки, вземи го без да се усети. Благодаря ви, аз тези неща в тази форма ги получавам лесно, да ти кажа. Микрофоните ли? Момичета, заповядайте, това беше краят на втори кръг от Miss Grand Deluxe 2011 месец март. Прего. Естествено да изпратим с аплодисменти момичетата. Силно, силно, аплодирайте ги! Още може! А сега ще видим още едно от невероятните изпълнения на балет. New X, аплодисменти! Видеоклип! Can I shake that thing, bitch? I'm gonna shake that thing, yeah, da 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 da. Jody and Rebecca, woman get busy, just shake that booty.